Подгответе се да наблюдавате разпуска на двойката Л-39. Разпуск! Водаческият самолет изпълнява горка, а воденият тръгва към съкратен заход за кацане на летище София. Да аплодираме двойката Л-39. Докато воденият се насочи за кацане, незабавно отново погледите нагоре. Продължава демонстрацията на самолета Л-39. Отново фаровете светят като поздрав за нашата публика. Здравейте, приятели, добре дошли! Това сме ние. Това сме ние! ДВС на България! Л-39 е неуморен. Отново вертикална фигура. Екипажът изпълнява втори. Нищо не виждам да не снимам. Космопит надясно.